В случая Петрохан, аз искам наистина да се разсекрети досието и за Петрохан, но искам да се разсекрети досиетата от ДАНС. От ДАНС, където са, или разследванията на ДАНС, секретния доклад. Има и за Петрохан, и за исторически парк. Искам да са разсекретени, за да може да се види в обществото, а не да му се правят внушения. Това, което се случва в Петрохан, е липса на доверие в институции. Отново казвам, не може аз да сигнализирам, че КПК ме изнудва да гласувам, цяла парламентарна група да й променя насоката на гласуване и да няма ДАНС. Никой не се е свързал с мен от ДАНС, никой не се е свързал с мен от ГДБОП. Към всички медии сме разпратили информация, никой не търси информация за това нещо и то не е еднократно, деяния са многократни. И когато за такива престъпления никой не действа, как очаквате хората да повярват, че за едно престъпление, което се е случило някъде, за 2 дена всичко научиха какво е? На нас не запалиха офиса 2024 година и до сега не е разкрит извършителя.